Здравейте! Днес на гости ни е Ясмина, отново наш бакалавър дигитални медии и пиар. Изключително ми е приятно да я посрещна тук. Ясмина, здравей! Здравейте! Започваме с един традиционен въпрос. Как разбра за специалността дигитални медии и пиар? Как научи за нея? Когато бях 12 клас и започна едно лутане през това какво аз искам да уча. И разгледах университетите във Варна. Исках да съм във Варна, не исках да заминавам в София, не исках да съм никъде другаде. И започнах да разглеждам. И виждам тая специалност, дигитални медии и пиар. Викам, това звучи много модерно. И много ми хареса колко различно беше от всички специалности, които имаше в другите университети. И това всъщност беше единствената специалност, която записах като кандидатствах. Нямаше нищо друго. Само това? Само дигитални медии и пиар, да. И съм много щастлива, че попаднах точно в тази специалност. Когато прочети името на тази специалност, какво си представяше, че ще учиш? Кое те спечели? Освен, че е различно. То е много, много смесено, защото нямах представа точно какво ще уча. Да, прочетох всички неща, които са написани и стори ми се различно. А пък аз обичам различните неща, обичам да правя по-нестандартни и си мислех, че точно в тази специалност аз мога да изразя някаква креативност, която си е в мен. И наистина беше така. А когато избираше какво да учиш, имаше ли някаква представа за себе си, какво искаш да работиш като пораснеш, с какво да се занимаваш? Точно в този момент не, защото в началото аз в целия съзнат живот съм си мислила, че ще бъда хореограф. Народни танци съм се занимавала и съм си мислила, че аз ще бъда хореограф. Това да преподаваш изкуство на деца ми е звучало като нещо прекрасно, което би било една чудесна цел в моя живот. Но се случиха здравословни проблеми, поради които нямаше как да продължа. И може би някак си постоянно търсех това изкуство да бъде в живота ми. И когато видях тази специалност и реших, че може оттам да излезе нещо. А паралелно с това аз вече бях започнала да работя в студиото ми. От 2020 година, след като завърших училище и си отворих малко студио. Тоест ти от първи курс работиш сама за себе си в студиото. Аз разбрах чак в четвърти курс, когато влезе в дисциплината фотография и видеопроизводство. Добре, какъв беше първият ти сблъсък с университета? Вече след като ти приеха, какво е първото нещо, което се спомняш? Почувствах се седна съм отново в първи клас. Толкова много непознати неща, една различна атмосфера. Почувствах се голяма. Почувствах се на място, което е моето място. Така изглеждаше. И лека по лека започнаха и приятелствата, които смятам, че те са също доста голяма част от цялото преживяване в университет, защото има лекциите, упражненията, но въпреки това приятелството сплотяваше всичко и имах още по-голям стимул, хем да се видя с приятелите си, хем да видя преподавателите, което съм много щастлива на какви преподаватели попаднах и до ден днешен даже мога да кажа, че вече имам приятелство с преподаватели, които са много важни. А когато един човек от ученик стане студент, той извършва някаква трансформация, той като от дете да станеш изведнъж зрял човек или възрастен. Ти кога за първи път се почувства като студент? Най-силно може би се усети в края на, примерно, втори курс, началото на трети, понеже ние бяхме и под COVID-пандемия, имаше доста често моменти, в които ние не присъствахме в университета и тогава, когато започнаха и специалните дисциплини, нашите дисциплини, тогава се почувствах наистина
аз съм част от това. Аз съм студент в този университет и уча това, което искам да уча. Образованието ви е разделено на две равни части. В първите 2 години изучавате фундаментални икономически дисциплини, докато във вторите 2 години изучавате това, което сте избрали, специализиращите дисциплини. Как се справя с фундаменталните дисциплини? Бяха ми интересни. Аз за първи път се сблъсквах с такъв тип, понеже идвам от математически гимназия и за първи път се сблъсквам с такъв тип дисциплини. Беше ми много интересно, беше ми много трудно, понеже такъв тип науки не ми се получават много добре. Спомням си примерно, че микроекономиката ми беше толкова интересна, обаче толкова не ми се получаваше. И имаше го естествен момент, в който се чудих, добре сега, това защо го уча? Но с времето, като започнахме да влизаме в трети курс, като почнахме да правим анализи, цялото това, за да си направиш ти курсовата работа, нещата, които трябва да направиш, и си дадох сметка защо трябваше да учим тези неща и как без тях ние няма как да направим анализите, нали, които е необходимо да се направят за една фирма, за каквато и да е, нали, изследователска цел. И после като започнах да си пиша дипломната работа, също тогава започнах да си отварям отново учебниците, примерно по микро- и макроекономика, за анализите. Сега, кой ще е най-добрият анализ да направя за моята си фирма, защото аз направих дипломна работа за моята фирма. И да, беше ми много интересно, но и доста трудно. Понякога някой казва на студентите, че няма смисъл, ако искат да създават съдържание или пък да пишат текстове, или пък да работят в областта на маркетинга, да изучават 2 години, да си губят времето с фундаментални дисциплини. Как би отговорила на този въпрос? Според мен е изключително важно да се учат, понеже се слага една основа, която, ако искаш да направиш свой бизнес, ще го прекарам през тази гледна точка, ако искаш да направиш свой бизнес, ти научаваш много неща, които няма къде иначе другаде да научиш, показват ти, което беше важно за мен. От това дори да си направиш фирма, как да направиш своята фирма, нали, до това как да я регистрираш. И това са неща, които аз бях научила, практични неща. А за други нали, фундаменталните предмети, аз мисля, че отново няма как да... Както казах и преди малко, за това, че в трети курс, четвърти, като започнеш да правиш курсовите си работи по различните предмети, то е първата част, която трябва да направиш, за да стартираш един проект. Така че, според мен няма как да минеш без тази основа. Ако трябва да направиш някакво обобщение, кои са 3 неща, които най-много са ти харесали и са ти били полезни в твоето обучение тук? Със сигурност тази връзка, която мога да имам с преподавателите, за мен е много важна. Това преподавателят да допусне теб като човек и да те надгради, да надгради твоите качества, за мен беше много важно, че успяхме да имаме тази връзка с преподавателите. Нещо, което също много ми помогна, е връзките, които направих с хората в университета, нали, с приятели, с фирми дори. От тук също успях да намеря много свои клиенти в университета. И последното нещо, всички знания, които натрупах и които виждам, че мога да ги използвам в реалния живот, мога да ги използвам в своя бизнес. И не само, научих се на поведение, което доста... В началото, когато презентирах презентации, ми беше толкова трудно да изляза пред хората да презентирам. И усетих как в 4-ти курс аз вече нямах проблеми. И това беше нещо, което също много ми помогна. Ако имаш суперсили и можеш да пътуваш назад във времето и да променяш действителността, можеш да се върнеш в началото на своето обучение и да промениш неща, които не са ти харесали. Какво би променила за тези 4 години? Ако трябва да бъда честна, първото нещо, което бих променила е в себе си и това е да взема повече от университета, понеже усещах, че на моменти имаше време, в което не грабех с шепи, а това е нещо, което бих искала да променя. Нещо друго, нещо, което виждам, че сега с времето се променя и супер много ми харесва, е колко повече практични работи показвате и всяка година стават все повече, и това е да каните специалисти от областта, за да показват на студентите
реално как стоят нещата и това много ми харесва. И както аз дойдох вече втора година идвам по фотография да показвам на студентите, това е нещо, което бих искала да има повече, да виждам аз реално как стоят нещата в бизнеса. Да получавам съвети от хора, които в момента го правят. Ти още от самото начало учиш и работиш едновременно. Колко лесно и колко трудно е това? Какви са ползите за един човек, който учи и работи и какви са негативите през твоя опит? То при мен беше много динамично, понеже аз 2020 година си отворих студиото през лятото и това не беше най-добрият момент, нали, погледнато цялата криза, ако мога така да го нарека, която се случваше в световен мащаб. В началото беше доста трудно, нали, това да работя по-скоро, защото хората много се притесняваха от това да идват на фотосесии в студиото, нали, напълно разбираемо. И моята работа започна през 2021 година в края. Започна доста по-силно, защото тогава някакси леко почнаха да се поуспокояват нещата. И трудности срещах вече когато започнаха търсения за зимни фотосесии. И с това точно тогава, нали, това е около декември месец, ноември-декември и тогава съвпадаше с доста предавания на курсови работи, тестове. И тогава ми беше една идея по-трудно да успея да съчетая и двете неща, но мисля, че се получават и със всяка година ставаха все по-лесни и все по-лесни нещата. Единственото, може би, така, малко по-голяма трудност беше когато си пишех дипломната работа, защото отново пък беше в такъв период, нали? Аз се защитавах юни месец и тогава, понеже снимам доста често абитуриенти, май месец е лудница, но май месец беше лудница и в университета последна година. И тогава ми беше малко по-трудно, но това е нещо, което зависи изцяло от мен. Аз да успея да синхронизирам университета с работата и да. А кои от нещата, които си учила, може да е едно, може да са няколко, са ти били най-полезни в работата ти? По принцип, първата дисциплина, която сега ми идва така на ум, е кризисен пиар. Не знам. Не знам защо точно, но да, кризисният пиар много ми помогна за това да мога по-скоро да овладявам някакви ситуации, в които попадам, които не зависят от мен, понеже ми се случват такива ситуации и това доста ми помогна да се науча по какъв начин аз да мога да затвърдя себе си в ситуацията и да изляза по най-добрият начин за мен. Друго, което много ми беше харесало, за това, че се научих за как да поддържам своето медийно съдържание по качествен начин. Понеже това е малко период, в който има много възходи, има и много падения, защото когато си човек, който се занимава с креативност, трябва да измисля различни съдържания. Има един момент, в който падаш много долу и нямаш желание за нова креативност, изчерпал си се. И това беше много ми помогна, нали, тези дисциплини, които бяха свързани с създаването на съдържание, как правилно аз да поднасям своето съдържание. Ако трябва да обясниш на едно дете какво работиш и в какво се състои работата, как би разказала твоята професия? Това е доста трудно, понеже ми се е налагал на моята баба да й обяснявам доста. Бабо, ти какво учиш? И за да каже тя на нейните приятелки. Това е нещо много трудно, но първо, най-лесното нещо, което те успяха да разберат, беше това, че правя снимки, това беше на първо място. Но после започнах да им обяснявам с това, виж сега, имаш Фейсбук. И в този Фейсбук ти излизат ти реклами, нали? И тя вика, да, излизат ми. И викам, аз мога да направя да изглежда една реклама, да я създам от началото до края и да ти излезе така, както ти излиза на теб. И тя,
това е много хубаво. Викам, да, бабо, много е хубаво. И да, по този начин успях поне на бабите си да обясня. Така. Добре, ако трябва да вземеш едно такова решение, наблюдавайки работата си, кое би определило до момента в работата ти като най-големия си успех и кое като най-големия си провал? Честно да ви кажа, за най-голям успех до този етап, аз приемам това, че ме поканихте като гост-лектор вече 2 години подред, защото виждам, че труда ми е оценен. И ето това, което исках като малка да преподавам изкуство на млади хора, на деца, се сбъдна и аз отново преподавах изкуство на деца и това е нещо много хубаво и това мисля, че е най-големият ми признат успех и пред себе си съм много щастлива. Като за провал има множество провали. Аз съм доста скептично настроен човек към себе си, което не е много хубаво. Дори когато снимам, аз обичам всичко да е перфектно и обработвам си снимките, които са изглеждали много добре. Докато съм ги снимала, обработвам ги и в момента, в който вече са обработени, ги пратя на клиента и вече не ми харесват. Но си мисля, че това нещо има и своя плюс, понеже е важно да си самокритичен. Нали, да не летиш в облаците, да мислиш, аз съм най-великия, мога всичко, но да не си съвсем приземен, да не си съвсем под земята, да си казваш, аз за нищо не ставам. Нали. Всеки, особено за изкуството, всеки може да изрази изкуството по своя си начин и си мисля, че е хубаво да има един баланс, а не да е в едната или в другата крайност. Ако си представяш, че аз съм студент първи курс, който учи дигитални медии и пиар, със сигурност е трудно да си го представиш. Но нека си представим, че съм такъв и те попитам, Ясмина, кажи ми какво да правя и какво да не правя, докато следвам. Какъв съвет би ми дала или какви съвети? Това е нещо, което аз мога да се припозная много в тази ситуация, понеже имам доста познати, които след като аз съм завършила или докато аз учих, те са ме питали какво учиш и съм им казвала дигитални медии и пиар. Те са разглеждали и даже имам няколко случая, които вече се учат, мисля, че са втора и трета година. Първото, което аз казвам е да ходят на упражнения, да ходят на лекции, за да създадат тази връзка. Може би за мен това е едно от най-важните неща, да можеш да изградиш връзка, да изградиш среда, защото това не е както в училище. В училище ти трябва задължително да ходиш. Ако не отидеш, имаш отсъствие. Нали, ти там си задължен. Докато тук имам малко повече свобода. Ако искаш, няма да дойдеш, обаче ти после сам си носиш последствията. И за това си мисля, че това да ходиш на университет е нещо, което трябва да се прави. Да, в началото може да е трудно, нали, особено за тези дисциплини, да, не са на всеки интересни, но ако успеят да се справят лесно с първите 2 години, в трета и четвърта изглеждат много, много по-интересни, много по-пъстри, шарени и поне за мен беше по този начин. И се струва. Как се справяше с дисциплини, които не са ти интересни и въпреки това трябва да ходиш на упражнения, на лекции, да държиш изпит, да го вземеш с добра оценка? Честно да ви кажа, имаше дисциплини, които малко така се насилвах да ходя, но напълно осъзнато, защото аз знам, че аз ако не отида и не присъствам там, и така ще се забатачат нещата, ако мога да използвам този израз, че нещата ще действат само против мен. И единствено на себе си ще навредя с това, че аз не съм учила в тази дисциплина и това, че аз не я разбирам, примерно. И като не ходя на упражнения, още повече няма да я разбирам. И това беше причината да се убеждавам да трябва да ходя, нали. И да, според мен е важно, защото имаше такива дисциплини, които ми бяха много трудни. Отново, примерно, първите 2 години беше се случило така, че избираемата ми дисциплина беше
финансово счетоводство и ми беше много трудно. Много исках да го разбирам, но ми беше изключително трудно. Но знаех, че аз ако не ходя на упражнения, не ходя на лекции, нали, тогава в този случай да ги слушам, понеже бяхме онлайн, няма да успея изобщо да завърша по тази дисциплина, понеже това са вселени, които са необятни за мен. И да, така. Ако при теб дойде един 12-класник, който се колебае какво да запише и дигитални медии и пиар влиза в така неговия кратък списък, но не е съвсем сигурен, какъв съвет би му дала? За това, че какъв съвет бих му дала да... Ако иска да избере дигитални медии и пиар, според мен ти трябва да бъдеш креативен човек. Това е място, където ти можеш да изразиш себе си по всякакъв начин, нали? И след това в работата ти. Това е специалност, която можеш да работиш в много посоки, на много места и ако ти имаш желанието да работиш каквато и да била от тези сфери, според мен тази специалност е точното място. Добре, и накрая искам да ти задам един традиционен за нашия подкаст въпрос. Как виждаш себе си след 5 години? Себе си виждам с доста по-голямо студио. Имам идея да направя място, което да бъде доста по-голямо, където да могат да го използват и други хора. Тип инфлуенсъри, тип създатели на съдържание, различни място, където да могат, освен аз да снимам, да снимат и те, да правят различни неща. Много би ми се искало да успея да направя това, което далеч в моето детство имаше като мечта. Аз да преподавам изкуство на деца. Бих искала да правя различни, по-скоро workshop-и за фотография. Защото фотографията, аз като човек, който се занимава с това, си мисля, че е нещо, което идва ти отвътре. Може да го направи всеки, нали? Всеки може да снима, но с колкото повече хора се срещам, виждам, че това не е така и на някои хора малко им трябва, за да открият своя талант. Аз затова бих искала да преподавам на деца, за да може, защото децата имат един особен талант, който те изобщо не подозират, че имат. И бих била много щастлива, аз да съм причината те да открият своя талант и да го следват и да го развиват. Има ли нещо важно за теб, което се е случило докато си била студент при нас, за което не сме говорили и което да искаш да споделиш? Нещото, което аз, ако мога да върна времето назад и да се срещна с моето аз, когато бях първи курс, и да разкажа докъде съм стигнала, до това, че аз съм канена като гост-лектор в лекции, не бих повярвала, нали? Не съм тръгнала с някакви такива очаквания, никога не съм си представяла какво може да се случи и си мисля, че ако беше възможна тази среща, бих била много по-горда от себе си и бих работила още по-усърдно върху това да ставам все по-добра версия на себе си. Благодаря ти много за това гостуване. Изключително приятно е човек да разговаря с позитивен човек като теб. На гости ни беше Ясмина, наш студент от дигитални медии и пиар.